Нервен стана, защото го изнерви съдията. Мисля, че матчът си вървеше добре по нашия план, както искахме да играем. Да, така изравниха ни, но след не зарадвам се и говорим, че не се радвам за резултата. А примерно, че това, което искахме да се получи като игра, направихме и след изгонването го изиграхме, чакахме шанса. Дори при с човек по-малко имахме ситуации да вкараме гол, така че поздравление за футболистите. Показахме, че сме и добре подготвени. Пак казвам, два силни отбора, мъжка битка на тежък терен и е нормално да има повече единоборства. И двата отбора искаме да печелиме. И всички момчета вътре се раздават на 100% и е нормално да има такива неща. Но мисля, че футбола спечели, защото мисля, че хората, които останаха на стадиона, видяха един спектакъл. Повече беше битката. Терените при това време в България са такива, че много трудно може да се говори за хубав и красив футбол, но като напрежение, като битка, мисля, че имате право. Беше на добро ниво. Няма как да не съжаляваме и то страшно много трябва да съжаляваме за начина, по който изпуснахме двете точки. Ние имахме честността и смелостта да признаем преди една седмица, че може би с по-голяма доза късмет спечелихме една точка. Сега обаче със същата честност и лоялност трябва да кажем, че загубихме. След червения картон на Черно море поехме инициативата. За жалост не съумяхме да отбележиме гол, когато бяхме човек повече. След това изгониха наш играч. Поведохме и за жалост ни изравниха в края на матча.